Скъпи зрители, здравейте! Аз съм Иван Тренев, студио Нитон. Очакваме ви за повече абониране в страницата на студио Нитон. По този начин подкрепяте не само развитието на страницата и на канала на студио Нитон, но също така подкрепяте и развитието на българската история такава каквато е. А именно, българите са в основата на човешката цивилизация. Подканвам всички, които все още не са се абонирали. Моля, абонирайте се във Facebook и в YouTube. Днешната тема е много интересна, а именно най-старата карта в света, намерена до днес. Това е глинената карта, намерена 97 км от днешен Ирак, в шумерския град Сипар, около 1899 година. Интересното на тази карта, която е по-настоящен в експозицията на Националния музей в Лондон, British Museum, е, че върху изобразяваните от нея 7 стрелки и посоки на света с два външни кръга по средата Вавилон, 3 острова и 7 града, всъщност една от стрелките сочи местността и върха Загорес или Хеммадари. Хеммадари и Загорес са двете имена на Стара планина. Известно е, че местността Загоре в Стара Загора е било специално място за договореност между военните конфликти на Стара Велика България и Ромейската империя. Това, което се изписва на клинопис отгоре на Шумеро-Акадски върху картата, е, че предците на днешните шумери и акадци, българите, произлизат от Загориес или Загрос. И пак подчертавам, стрелката сочи към днешна Стара Загора и Стара планина. Еднозначно това доказва, че прадедите на шумерите всъщност са най-старата ранна общност, народ, многоброен, живееш в Южните Балкани, в нашата древна българска земя, а именно пелазгите или българите. Интересното на намерената карта е, че местността, където тя е намерена, също се нарича Загорес или Загрос. Местността Загрос или Загорес в Ирак, местността Загорес или Загория в Стара Загора е едно и също име. По времето на цар Борис I или княз Борис I, не случайно той се препокръства и препокръства целия български народ, но лично той се препокръства в Свети Теодор Стратилат и Тирон в Стара Загора, манастира. Защо? Ами защото точно там в Стара Загора е създадена първото монотеистично учение на света. Не случайно най-старите праисторически селища, най-големите мини за рудодобив са на територията на Стара Загора. И най-старите, уважаеми българи, подчертавам, най-старите мини за рудодобив се намират на територията на Стара Загора. Още от 14-то хилядолетие преди Христа и по-ранни. Когато цар Борис приема източно-православния канон, той знае, че днес, вече в нови времена, когато той не е отдавна между живите, на мястото, където днес се намира единствена по рода си музей на религиите в света, в Стара Загора, там са се формирали културно-религиозните системи и доктрини в своята разновидност и еднаквост същевременно на различните аврамови религии. Там се е формирало и първото монотеистично учение. Основите на това монотеистично учение. Затова не случайно на една от стрелките, сочещи към Стара планина и Стара Загора, пише оттам дойдоха нашите предци. Не случайно и местността, където е намерена първата шумерска карта, най-старата карта, се нарича Загорес или Загрос. Не случайно Стара Загора, старото име е Загрос или Загрес. Загорес, Загрос или Загрес също означава и Залмоксис, името на този
първи монотеистичен бог на древните българи. В този смисъл, уважаеми българи, аз искам да ви подканя да прочетете четвъртото допълнено издание на професор Евгений Сачев «Българите са в основата на човешката цивилизация», за да може напълно да изясните някои исторически препратки, които в годините умишлено са укривани. Моля ви да отидете в Лондонския музей, British Museum, и да видите тази карта на живо. Който се занимава с старинни езици, с древни езици, сам може да докаже истинността на това, което аз в момента ви разказвам. Това е само една малка частица, като артефакт, който допринася за световната история и за развитието на човечеството. Защото допреди да се открие тази карта и допреди да бъде преведена, човечеството смяташе, че съвременната човешка цивилизация започва от шумерите. Някъде 4-то хилядолетие преди Христа. Но това не е вярно, защото в сказанията на един древен хронист Кол Гали или Кул Гали, той казва, че шумерите са създадени от черните българи. Или шумерската култура е създадена от черните българи. Това се повтаря и тук в тази карта, която днес ние имаме възможност да разполагаме с нея, да разполагаме с превода й и всички ние българи да разберем истината не само за нас, но и за света. Абонирайте се отново, приканвам, за Студио Нитон в YouTube, в канала на Студио Нитон. Абонирайте се в Facebook страницата, следете новостите. Защото Студио Нитон е място, където се развива духа и съзнанието. Отново подканвам всеки, който не е имал възможност да се здобие с книгата «Българите са в основата на човешката цивилизация». Тази 5-килограмова книга може да бъде в библиотеката на всеки един родолюбив българин, който иска и търси светлината и пътя, който е предначертан на всеки един от нас. Ние, българите, сме в основата на човешката цивилизация. Тази книга може да бъде ваша само в сайта на Студио Нитон и издателство Нитон. Бъдете здрави и до нови срещи!